неотложна мярка за неотклонение. Над 4 месеца Никола Барбутов и Благомир Коцев лежат в ареста, отвлечени. Не защото са извършили престъпление, а защото #кой прави показно. Който не се снима под герба, стои в ареста. Това обаче не е показно за Продължаваме промяната и Демократична България и за свободните хора. Това е показно за депутатите и кметовете под наем в редиците на ГЕРБ и ДПС и другите партии. Днес за първи ден, след 130 дни в ареста, Никола и Благо са видяли слънчева светлина и са се разходили на двора. В същото време Стоян Мавродиев, ГЕРБ и ББР кадър, обвинен в присвояването на над 150 милиона лева, го няма. А Румен Гайтански Вълка е под гаранция на свобода. Васил Божков, за който има данни, че е ощетил бюджета и данъците ви с 600 милиона лева, е на свобода под парична гаранция. Борислав Колев. Ще питате кой е Борислав Колев? Това е неграмотният сламен човек и единственият обвиняем за изчезването на 53 милиона лева в чували от автомагистрала Хемус. Борислав Колев. Този човек е с мярка за неотклонение подписка. Прокурорският син от Перник, осъден на 4 години затвор, уж се издирва, а в същото време си почива на плажа в Черноморец. Пепи Еврото не са го виждали, не го познават, дори не го търсят. И той е на плаж, само че в Гърция. След принудителна екстрадиция след повече от година в България, Паскал се лекува в модерна болница в Германия. Преди 3 дни митничар с открити над 110 000 лева с неустановен произход бе пуснат под домашен арест. А Пеевски и днес се охранява от 3 държавни институции и се вози в най-скъпия брониран автомобил на СО на стойност над 1 милион лева, платени с вашите данъци. И ако си мислите, че то тук е така, нищо не можете да направите и то всеки сам си преценя, искам да ви прочета писмо от съпругата и майката на децата на Никола Барбутов, Дани Барбутова. Написано специално за вас, които сте днес тук на площада, но и за тези от вас, които си мислите, че няма какво да се направи. Последният път, в който децата му го видяха, бе 22 юни. Те са на 4 и 6 години. Достатъчно големи да разберат, че тати го няма вече 5 месеца. Достатъчно малки да не разбират защо. Но той ние големите не разбираме. Никой така и не може да обясни какво е извършил, за да стои с месеци в тъмна, малка стая, да яде помия и да го лазят хлебарките. 3 пъти повръща кръв, но сакелийник му казал, че било от нерви. Не ви описвам това, за да ви накарам да ме съжалявате. Казвам ви го, за да ви оплаша, защото не си измислям.
Гледам животът си отстрани от месеци. Някой друг го решава и да ви кажа, усещането е ужасяващо. Нека ви е страх, защото само страхът за собствената ти съдба може да те извади от апатията. Апатия е дошла като логична реакция от многото разочарования, но все пак несъвместима с свободата, с личната свобода. Не я оставяйте в чужди ръце. Нищо не мога да направя, важи за мен в момента. За вас все още не. Свобода за Благо и за Никола.